Здравейте отново с въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща, скъпи приятели. Радослав Стайчев повдига една много интересна тема, която е свързана с това дали ще видим технически регрес в бъдеще, за да се изравнят шансовете на екипите във Формула 1 и се дадат по-добри възможности на малките отбори. Значи, технически регрес от гледна точка на това, че примерно ще има повече възможности за използване на много строго лимитиран брой компоненти, примерно, бихме могли да кажем, че ще имаме. От друга страна, за да се изравнят възможностите на отборите, по-скоро ще се дава възможност по-малките отбори, класираните по-надолу в първенството, да получат повече време, за да развиват своите автомобили от големите екипи. Мисля, че подробно го описахме в списанието, като време, как шампиона, примерно, ще разполага с, условно казано, в някакъв етап 70% от общо допустимото време за изследване на модела в тунела, докато последния ще използва 110%. Не съм абсолютно сигурен дали това бяха цифрите, но са сходни. Значи, по този начин ще се търси изравняване на силите от една страна, от друга страна, чрез ограничаването на ресурсите, на бюджета, който всеки един от екипите ще може да излива в конструирането на автомобила, ще се търси изравняване на силите. Не знам доколко това е технически регрес, значи по-малките, напротив, ще имат повече възможности за технически прогрес. От друга страна, с замразяването на някои системи, които няма да могат да бъдат развивани, примерно за движещите системи, практически тя да останат непроменени в края на 2024 година, което не е особено бурен технически прогрес. Но въпреки това, те в тези рамки на правилата, които има като ограничаване на стъпките за развитие, пак намират начин, по който да ги подобряват. Сега, като аеродинамика, също едва ли можем да кажем, че ще има някакъв регрес, по-скоро ще се налагат нови и нови ограничения, за да се спре увеличаването на силата на притискането. Мисля, че за това също сме говорили още следващата година. Например, подовете ще са с различна форма, без прорези, за да се търси намаляване на натиска. От една страна, защото скоростта става много висока в завоите и едно евентуално излитане прави така, че колата е много по-опасна за пилота, отколкото до сега, защото скоростта, просто енергията, с която напуска пистата, е по-висока, пък пистата не е проектирана да поеме нейните зони за сигурност, да поемат един подобен удар. И ако в това нещо кажем, че има технически регрес, не бих казал, по-скоро, каквито и да са правилата, всеки един от отборите намира начин, по който да подобри автомобила си, което пак води до някакъв прогрес. Просто рамките са различни, от които стартираш. А иначе това, че примерно някои от горивните процеси след това се използват в развитието на задвижващите системи на концерните, също няма да настъпи някаква разлика. Да, всичко е много различно, но ти, когато имаш програма за един тип, една страхотна програма за един тип работа на двигателя, можеш тази същата програма да използваш, просто залагайки други параметри и при друго задвижване, което пак е прогрес. Така че, по-скоро не очаквам да кажем, че ще има технически регрес заради изравняването на силите. Просто дано всички тези мерки, които се прилагат и които вече започват да влизат в сила, реално от следващата година, обаче да направя така, че наистина да има изравняване на силите, защото смятам, че това е желанието на по-голямата част от публиката на Формула 1 в света, а пък и ако се търси увеличаване на тази аудитория, това вече е задължително. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.